А. Здравейте хора, сега ще ви покажа как да си направите някои мебели. Само да си пречистя инвентара. Да започваме с тази камина. Трябва ви гладък кварц. Всичко от гладък кварц. Дъбек ето така. Хоп. Трябва ви запалка. И накрая сулсант. Ето тук. Слагам в земята сулсанта. Хоп. И хоп. Тук трябва така да го свържем. Тук запалвате. Да го дигаме това едно блокче. Ето, както виждате, няма лъжа, няма измама. Тук отпред така правите просто. Направете същата грешка. Просто е така го свържи. Сега трябва да го дигнем това един блок. Съвсем да. Точно над огъня. И там слагате слабове. И отзад тези блокове са ето така да си дигнете. И да си правите кубик нагоре. Следващото нещо е за дивана. Трябва ви пак гладен кварц стъпала. Ето такива. И бърш трабърове. Правете го долу колкото си искате. Аз ще го направя така два, колкото ви покажа. И правите ето така. И ги затваряте трабдоровете и готово. Следващото нещо е за закачалка. Трябват ви отново бърш трабдоровете. Трябва ви бочва ярмостен тук. И общо взето това са материалите, които ще ви потрябват. Слагате един дуел. Отгоре може така. Тези два блока ви оставяте.
И това е така. И няма нужда да го правите така. Точно така, ама... Това е един от начините. От да вземете някакви юни. Само ви показвам как да стане долу. За да си го направите. Моите да си измислят много дизайни. Сега да взема екран да го запомня това. Така. Всъщност още натискате. И ето така. Както виждате, няма лъжа и няма измама. Така слагате по един трапдор отстрани. Ти какво си? Чакай малко! Слагате по един трапдор отстрани и с shift е така. Скачате и е така. Отгоре може да си сложите така. И след това го завършвате е така. Обаче естествено трябва да сте на другата страна. И сега затваряте всичко. Дали е грозно? А сега как е? Следващата идея за телевизор, където ни трябват кварцови неща. Тоест, така и така. За целта трябва да сложите стълбичка така, да обратно. Бласичка на която да е телевизора. Правя в момента. Ето, както виждате, няма лъжа, няма измама. Сега ви трябва Black Concrete. Само 2 блока височина ви трябват. Тоест, ето така. Трябва ви един черен банер. Ето го. Аз естествено, че го дропнах. Трябва ви червена боя. И така стан. И... Аз малко го прецаквам. Ето, точно. Така, това са материалите на трябват. Правете ето така. Трябва ви първо е такава линия. После ви трябва такава. И накрая ви трябва такава. И сте готови. Сега го слагате на вашия телевизор. И изглежда като Netflix телевизор. За да си направите тая
Той е душ. Ви трябва... Чакай, не махай се! Снимам видео! Трябва ви някаква стена. Аз ще я направя така. Трябва 4 блока. 1, 2, 3 и 4. Така че... Да, толкова ще стигне. Много дираме на четвърката. Да, просто ви трябва да имате някаква стена. Че това нещо за пъгъл. Така... Трябва ви един бутон. Нали? Ето така. И един диспенсер. Да, за много да добра, трябва ви и така че да стане. Нека започнем. Първо слагате така че да стане тук. И го заобграждате така с кварцови стъпала. И слагате по 2 блока от двете страни гласпейн. После е така трябва да ви. Точно наверху. И е така. На някои хора това се вдушват. Обаче как се къпи. Ето. Готово. Това е готово. Обаче ви трябва и кофа с вода. Която е тука. Хоп. И да тестваме. Хоп. Готово. Какво ще кажете? Ще ви покажа. Да, ще ви покажа как да се направите мивка. Така, тези неща ви трябват. Обаче отзад трябва да имате някаква стена, защото да, ще слагаме вода тук и да не изтече. Така трябва да е. Да, просто трябва да имате стена. Вземате жлебна жица на капан. Го слагате тук. Ако искате да е пълна мивката, можете така да си направите. Хоп!
І си имате битка. И хора, това беше за този епизод. Айде, чао!